Здравейте, сега ще ви представя един от бестселерите на Icotec, това е Helion Plus, който е наследник на GC350. Helion Plus разполага с 165 звука, които са програмируеми, поради факта, че има 32 гигабайта карта, в която може да си добавите още 2000 звука по ваш избор. Също така, друга функция е, че има и Bluetooth. Може да се свържете, радиуса там е 80 до 100 метра. Може да използвате приложението на Icotec Animal Audio, където има доста безплатни слуди с високо качество. Друга особеност е вече, както виждате, цветния дисплей на устройството. Може да пускате два записа едновременно. Ако желаете, може да сложите допълнителен говорител, също така и допълнителна въртяща се примамка. Говорителят е 109 децибела с изключително високо качество. Може да монтирате и трипод, ако желаете. И сега ще ви демонстрирам какво представлява. От ловни стоки ви пожелаваме наслука!